да не влизам в битки, които не вярвам, че ще спечеля. Тази специалност ще спечеля. С нощи гледах Неделчева, депутат. Стори ми се доста превъзбуден. Нещо се е нахъсала. Иска да пипа закона за обществените поръчки. Какво? О, добре. Само, че искам да си плати. За какво? Да речем, че не е примерен политик. За много дни да си жив и здрав. Браво, бе. Джаро е честити рождения ден на никой от нас. Да кажем, че изнудват със сек запис. Само на тебе ти вярвам. Са тази парите? Да. А как ще ви ги предам? Утре в 4. Да се сведам в Търгалевци. Кари се тея, веднага. Постановка! Махни, изчезвай от тука! Махни, изчезвай! Неделчева, сама се прецак. Сама се прецак. Чух, че си го взел много тънко. Ами предишните не оцениха терена и го прехвърлиха доброволно. Доброволно? А ти си бил много як напоследък. Ага. Чувам, заземаш чужди райони. Мене ме знаеш, обаче някакви муцуни са резали ушите на мои дилъри във втори район. Така ли? Така. Представяш ли си? В моя район. Не знам какво става тук, обаче някой много яко ме реди. Ако чуя нещо, ще ти се обадя веднага. А знаеш ли, че единия от ония е бил като твоя човек? Стига, бе. По цял ден ми е до задник. Знаеш ли какво? Има една яка врътка с дизайнерската дрога. Стига, бе. Тя била като котешка пикня. Та нашата те разцепва като чук. Абе, и може да не е много яка, обаче ченгетата не могат да я гепат, бе. Гледат и мигат на парцали само. Няма я в списъка с наркотиците, сещаш ли си? Офертираш ли ме сега? Ако стане работата, развъртаме тука, делкаме 50-50 и готово. Аре, че горещите оферти бързо изстиват, нали си сещаш, братленце? И умната. Много хубаво си го направил. Жив и здрав. Дайте на Джаро, че терената е чиста. При още една такава среща с главния секретар и пак ще ми се отвори язвата. Разстрелял на Венци вената, има разклати стола и то точно преди доклада на Брюксел. Припомни ми, от колко време го разследваме тоя?
Ако адвокатите му не го бяха измъкнали, сега можеше да е жив. Отмъщение или нов играч? Какво говорят на улицата? В този бизнес може и да идвете едновременно. Мислиш ли, че Джаро има нещо общо с този разстрел? Само той може да си позволи да думне венът. Каква ни е версията за пред журналистите? Обичайната. Неуредени финансови взаимоотношения. Какво решихте да съвещавате, господин Сов? Моля ви, оставете ни да мине. Има ли нови разстрели? Какво ще предприемем МВР? Работим по всички версии. Ще има ли арести, господин Славов? Започва ли нова нарковойна? Това ще ни попречи ли за Шенген? Без коментар. Бизнесът на Венци Венета неколкократно беше обект на разследване, но полицията не успя да докаже участието му в наркоразпространение. Този Венци определено беше жив последния път, когато го видях с Джар. Ти познаваш ли го? Веднъж преди месец беше на парти горе в къщата. Чу ги да се карат с Жаро в кабинета. А сега последни новини от парламента. Секс-компроматът с депутатката Ана Неделчева е на път да разбие кариерата й. Материалът излезе в интернет дни преди приемането на антикорупционните промени в закона за обществените поръчки, които Неделчева предлагаше. Записът предизвика остра реакция. Понякога хората наистина са ужасни. Депутатката да се оттегли. Правят рейтинг. Председател на комисията по антикорупция в парламента. Научихме, че съпругът на Неделчева преди дни е поискал развод. Това беше всичко за тази вечер. Останете с програмата. 100% са разбили семейство, защото не им е била удобна. Е, какво не е ли така? Не ми е ясно как може да има хора, на които им доставя удоволствие да те прецакат. И то по такъв гнусен начин. Нали знаеш, че на някой това им е работата? Питай Джаро за това. Мен не ми се говори повече. Трябва да питам Джаро. Вече ти казах, сине. Не, намекваш ми нещо. Кажи ми какво трябва да знам. За мен тази тема е приключена, окей? За теб? А ти какво общо имаш това? Ще те целувам при всички, ако не ми кажеш. И ти си участвал в това, нали? Заглушаващо устройство. Толкова ли съм опасен? Внимавам, когато каня гости. Господин Тоджаров, направих каквото трябва, както поискахте. Нямаше ли как по-тихо да решим проблема? Може ли една пура? Благодаря. Моля. Все пак ти свърших моята работа, нали? Така я свършихте, че се разчуи в Брюксел. Да. Момчетата се престараха малко. Що не освитнахте направо на 6 септември пред МВР? Спокойно, Иво. Оговорката си оговорка. Да, и аз изпълних моята част от нея. Браво. Така. От районите на Венци. Взимаш. Надежда. Централна гара и Толстой. Като бонус от мен,
ще получиш модерни прегради. Само толкова ли? Какво мрънкаш, бе? Какво има на Надежда и на Толстой? Няма толкова кинти там. Ми развивай ги, ми зарадвай. Нали ти твърдеш, че можеш да правиш повече кинти от Вената? Докажи. Но ще ме запознаете с босовете, нали? Само за да избегна слуховете за война. Окей. Благодаря, господин Тодяров. Чао. Да. Ако случайно чунгетите започнат да душат или някой от босовете разбере за оговорката ни, пурата, която прибра в джоба си, ще пушиш в компанията на Венци. Така вече не се вижда, че имаш тройка. Паси каръка. Какво значи ще ви дам бърз тест? Бе, не се сдухвай, окей? Ако баща ми разбере за тройката и за танците, ще го закъсвам. Е, ти с този крак, какви танци, бе? Обещах на маските да ходя да гледам, иначе ще ме изхвърлят от кръвата. А на баща ти какво каза за контузията? Че е станала по-физическо. И бърза ли се? Ама като види тройката, не ми се мисли. Милене! Да, никой няма да я види. Да знаете, че докато аз говоря с репортера, ще дойде един фотограф да ви направи няколко снимки. И вие може спокойно да си репетирате, няма никакъв проблем. Готин ли? Вили. Ето които. Здравейте! Здравейте! Михаил Симов, списание Стори. Аз съм Силвия Велева. Да, виждал съм ваши снимки в интернет с господин Тоджаров. Предпочитам акцента да бъде върху предстоящото събитие и върху балета. Да, това са неща, които хората се интересуват от тях и някак да ги пропуснем. Това продава. Тук ли? Да. Супер. Само една секунда. Включа диктофона. Да започваме, например, с това. Наистина ли сте завършили хореография? Да, завърших Академията по музикално танцово изкуство в Пловдив. Сигурно още тогава, като студентка, сте се запознали с Джаро. Извинявайте се, господин Тоджаров. Да, студентка бях още. Всъщност, как стана? Вие ли купихте клуба или господин Тоджаров? Какво значение има това? Просто се чуя дали одобрява заниманията ви. Знаете ли, разбрах, че преди 2 месеца сте били заедно на почивка в Монте-Карло и се чуя дали тогава не ви мина през ума идея за сватба? Не сме планирали сватба, но какво общо има това с танците? Извинявайте, че ви питам за това, обаче просто това е интересно на хората, пък и до сега не сте давали интервюта. Просто бих искал да добавя няколко штрихи към образа ви. Оговори срещата с босовете в залата за свободни боеве. Та седмица нашия човек, трошачката, се би. Служи за него 10 бинки. Марто, ти бил ли си на свободни боеве до сега? Участвал съм в нелегални боеве във Франция. Кръв, топалки. Здраво. Предлагаха ми да се бия професионално. Мартин ще дойде с нас на срещата с босовете. Той ще носи куфърчето с заглушителното устройство. А ти ще го представиш на другите. Искам да знае, че работи за нас. Гледай сега на това, какво ще му се случи. Абе, папагал! Гледай го, не мога да разбере тапака откъде му идва. Ко? Папагал. Явно като малък си гледал бая шпионски филми. Ебе, да ти кажа, повече наблягах на порното. Това е моят приятел. С него ходим на всички срещи на Джаро. Екзотична двойка сте. Без него всеки може да те подслуша. Всичко ли заглушава? Всичко ли заглушава?
Ми заглушава клетките на GSM-ите. Заглушава СРС-тата. Ако поискам, ще заглуши и вибратора на жена ми. Джаро няма доверие на босовете, а? Мене, ако питаш, Джаро няма доверие на никой. Дори ги мрази всичките. В този бизнес с дрогата Марти, всичко е така помия. Днеска те прегръщат, утре те поръчват. Както и да е. Когато този приятел работи, ефира е чист. Дишаме. Добре, ще се грижи за него. Не. Ще ти го дам утре, на среща. Да не му се случи нещо. Три таксита смених, за да те видя. Прозвуча, че е нещо сериозно. Джаро прави среща с шефовете на наркорайони. Къде? По време на матч в зала за свободни боеве. Е, ти да не искаш на опера да отидат. Този път ще ги запишем. Не можем. В отдел много пъти сме правили опит да запишем Джаро. Носи заглушаващо устройство. Заглушаващото устройство ще бъде в мен. Джаро вече ми вярва. Това е нашия огромен шанс. Трябва да ми намериш същото куфърче. И предавател, с който да сменим тяхното заглушаващо. Искаш да караш СРС-то на среща? А заглушаващото в тебе ли ще бъде преди среща? Куката не ми го остави. Ще ми го даде точно преди нея. Виж, ти си ловък сръченци, само че не си факир. Няма да се справиш сам. Ти изтрещя ли? Добре, ако искаш да се самоубиваш, действай. Аз обаче няма да участвам в това. Ще имам и друга възможност. С този запис излизам от играта. Ти получаваш всичко. Ще сменим куфърчетата по време на матча. Само ни трябва човек вътре в залата. Аз съм този човек. Да не си помислил за друг. Благодаря ти. Прекараме. Изцапан си. Къде? Ето тук. Щяха да ти се карат. Добре, че ме предупреди. Мене мама ме наказва, когато се изцапам. Не ли много строга? Не, защото съм мърла. Кой ти каза, че си мърла? Татко. Когато татко не те ли наказва? Вече не. Лошите родители ги затварят на едно място и ги държат там, докато не се поправят. Децата виждат ли ги там? Ема, хайде прибирай се. Ще се видим пак. Да, ще се видим пак. Чао. Так му щях да викам баща ти, да ми помогне. Остави го, нека си почива, сигурно е уморен. Браво. Поне един човек в тая къща не разбира. Как ти е кръка? По-добре. Аз той е вашия физкултурник. Трябва да се видя с него лично. Какво правите, бе? 2 години съм бил в казармата. Нямам нито една травма. Той не е виновен, аз сама си се понатоварих. А с теста какво стана? Направихме го, но още не се го върна. И как се представи? Всичко си написах. Браво. Ако си повишиш успеха, с майка ти може да си помислим за... танците. Обаче искам резултати в учението.
Да ти помогна. Не, не остави, аз ще се оправя. Иво, ще ми помогнеш ли? Малко по-плавно. Момичета, хайде да повторим само това последната част от комбинацията с ръцете. По-плавно го направете. Хайде да видим. Супер. Ти няма ли да тръгваш вече? Загледах се. Не знаех, че харесваш танците. Не бе, в една малката газела там. Тя беше ученичка. Так му е. А си я дресираш както искаш. Колко си извратен. Не бе, аз си обичам. Знам ли твоите жени, които обичаш? Тя определено не е твой тип. Така ли, какъв е моят тип, бесе? Ми, да речем нещо над 25. Ти ли точно ще ми говориш за разлики във възрастта? Аре, моля ти. Аз сега ще се включа. Повторете цялото нещо, ако искате от начало. Здрасти. Здрасти. Взел си списанието? Да, да. Харесва ли ти статията? Много, да. Любовното лято на Джайро и Сисани. Много е хубаво. Изрод! Шки си ги надрънкал. Не съм говорил такива неща. А какво правим да ми тук, а? Не беше част от интервюто. Снимка на яхтата. Говорила си за пътуването ни в Монте-Карло, а? Джаро, трябваше да пише само за събитие. Кой му пука за шибаното ти събитие, бе, Сани? Кой му пука? Ти тръгваме. Ще дойде. Трябваше да сме тръгнали вече. Звъни. Ало, кажи ми, че пътуваш, моля те. Аз не мога да дойда. Съжалявам. Съни. Няма да дойде. Не мога да повярвам. Ще пробваме сами. Момичета, мятайте се в колите и да тръгваме. Теб не те ли освободих от физическо? Да бе, мамче, що? И само клинове и тениски съм пуснала в пералнята тази сутрин. А те са стари, намери ги на дъното на гардероба. Е, стари. Това ти го купих миналия месец. Зорница, погледни ме. Окей, записах се на танците, това е. Това с кръка ти е оттам, нали? Вехна. Ама, стига, бе. Е, добре, що не ми казваш, що ме лъжиш? Изкарах тройка на теста по-английски. Много хубаво. Беше чиста случайност и мислех, че ще кажете, че танците са виновни. Кога стана това? Вчера. Баща ти къвто е крив, сега съвсем ще вкисне. Ако не му кажеш. Сега и аз да го лъжа, така ли?
Мамо, това е контрол над информацията. Обещавам да оправя оценка. Готин дрибъл. О, Тинка! Здравей, татко. След 15 години пак, татко. 17. Ей, що му казваш? За какво пак си тук? Не пълна. Трепнаха ми някакъв взлом. Човек да не се облегне на врата. Здрав ли си? Тя ли, какво ти пука, нали не искаш да ме виждаш? И ти обеща да не влизаш повече в затвора. За какво си дошъл? Имаш ли нужда от нещо? След 4 месеца всичко ще имам. Все пак, мога да уреда всичко, което поискаш. Ти си почнал някаква делавера. Син на баща си. Взимай се наята. Даже съм те задминал. Нямам как да те прегърна. Аз си не искам. Идох просто да ти кажа, че ти прощавам. За всичко. Въобще няма се усетят. Абсолютно същия. Аз ще бъда дегазиран. На първия ред. Сигурен си, че Джер няма да познае, а? Понякога най-трудно забелязваш това, което е пред очите ти. Попов хамелеона. Слушай ме внимателно. Предавателя ще бъде в куфърчето. Вие най-вероятно ще влезете през задния вход. Къде ще ги разменим? В съблекалнята? Не, там има малко хора. По време на матча, докато Джаро и останалите гледат. После трампиме куфарчетата.
Аре бе, изпускаш твоя човек, трошачката. Това да не е самолет да го изпусна. Чай. Заложих на другия, Васко Ламята. На кой? Ламята, да. Ламята. Голямо съм бисче. Веро. Всеки път, като залагаш, печава пари. Сега. Докато трошачката излезе, имаме малко време, колкото да оправим пазарниче. Влако, ако тия звъннат едновременно, какво правите? Това Мартин работи за нас. Имаме чист сигнал. Пускай записа. Момчета, вестниците съобщиха някои много тъжни неща тази седмица. Нашият приятел Венци свърши курс. Бог да го прости. Гареди, казвай каква е схемата, за да знаем какво да правим. Оставаме само тук присъстващите. А мангустата къде? Мангустата фактор ли? Дал съм му кафето, си го продава в гетото и си трае. Венци лека му пръст голяма. Но Чавдар, виждате ли го? Лежали сме заедно. Той поема целия бизнес на Венци. Как така целия? Като имаш преди целия, имаш предвид целия. Чавдар ще вземе териториите на Венци, второ и пето района. Това не е оферта, Джаро. А аз къде ще продавам? Ти предложение ли имаш или какво? Ти държиш седми район. Венци те беше извозил със студентски град, сега пак ще е какво. Мето, за теб си остава осми район. Плюс Враждебе. Светло, ти бръмчиш в четвърти и в шести. Но и в Боро. И не забравяйте, бялото и амфетите навсякъде са мои. Искам това да се знае на улицата. Въпроси? Ивак, как е Адрианчето? Пита ли за мене? През 10 минути. И така, имаме победител. Слушане, победител е състезателят от синия тъгъл Станислав Нетков Стъки. Не да ти кажа нещо. То нашия да е задно. Уважаеми зрители, има малко забавяне във втория двубой за тази вечер. Моля ви да проявите разбиране. Имаме проблем. Нима. Трошачката е предобрил скокът. Ти ли ще се биеш? Забрал съм си шортите. Обаче им по-добра идея. Дами и господа, има промяна в имената на участниците във вторият двобой тази вечер. Витко Добрев, трошачката, няма да се бие. Абе, Джаре, този път май ще взема парите служебно, абатка. Я се дръс прилично, моля. Но организаторите няма да изтеглят матча и на ринга излиза нов участник. Той е тренирал бокс и се казва Мартин Христов.
Само бокс и си тренирал. Да. Правиш и пускаш. Прави. Няма да му даваш да влиза до тебе. Синия ъгъл. Многократният победител в свободните боеве с 3 нокаута и само една загуба. Васко Ламов. Ламята! Жаре, Ламята не е ли малко етричък за твоето момчец? Здравейте, правилника, починайте се на моите команди. Защитайте се при всяко време. Давам твърдова. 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 Като го гледам къв е хилов, по-добре заложи на онази кифа там с табелата. Брадо, давам 2-1, че мой човек ще смаже ламята. Щом искаш още да се набутваш? А, Камас, той е малкият се оказа жилка, а? Виж, виж какво го прави. Хай, какво прави? Ти си вътре. Хай! Имал и талант да оцеляваш. Докато трябва почивката да поработим малко. Други проблеми имаме. Какво правим с тия летовците с дизайнерската дрога? Не си плащат на никой. Какво? Бой и секс? Не, не, не. Ще ги накараме да се кихат. Няма страшно. Абе, вие луди ли сте, бе? Дай да ги прекараме през кухите да ни направим един реден павилион. Так, так. Да ги накисне, викаш. Редено. Аз съм окей. Хайде, готов ли си? Давай, успех! Абе, Джаре, твоето момче нещо майче се мъчи на ринга, Стюартле. Взимай куфара и тръгваме.
борба. Победител с нокаут е състезателят от червения тъгъл Мартин Христов. След една минутка сте на сцената. Айде, Мацки, време е. Секунда. Мацки, с вас съм. Здравейте, момичета. Готови ли сте? Сега сте по-важни вие. Излезте на сцената и ги разбийте. Окей? Okay. Айде. Наред работи перфектно. Дай го, нямам обхват. Що тогава звън на телефон? Ако това нещо е било включено, никой не може да има връзка в този периметър. Навлиза на работеше, значи нещо е станало в залата. И въплащам ти да ми решаваш проблемите, не да ми ги обясняваш. Ето го! Ето го и шампиона! Изпуснахте награждаването. Тук аз не грежавам. Яска, много ме боли корема. Мине през някоя аптека, моля те. Няма проблем. Някоя определена или която намеряме? Карай към тази на колелото. Окей.
Какво се е случило? Джаро. А с теб какво е станало? Бих се. За Джаро. Защо ли още питам? Слушай. Днес се случи нещо голямо и ако всичко е наред, аз ще се махна от тук. Късмет ли е? Идваш ли с мен? Марти, май много са те удрили по главата днес. Не искаш ли да се махнеш от тук? Какво ти ще ме спасиш ли? И какво ми предлагаш? Да ходиш да се биеш за пари? И да трябва да бягаме от Джаро? Предавам ти свобода. Ще заминем за Рио. Ти наистина си го решил, нали? Там няма как да ни открият. Взимаме два билета, паспортите и изчезваме. Не знам. Нищо не мога да ти обещая. И що останахме до толкова късно? Ще чуеш. Заслужаваше си вчера да прекъснем обяда на съдя Мицев. После ти ще платиш обяда. Ако това ти е озвучаването за партито, ме отпиши. Не съм много сигурен, но давай не си слушал такова парче. На мене ли ме го разправяш? Записал съм Джаро и цялата наркоизмет как си разпределят София. И къде го записахте? Ами, в една зала за свободни боеве. Е, ти ми скри шапката. Я пусни да чуем. Да. Чавдар ще вземе териториите на Венци 2 и 5 района. Това не е оферта, Джаро. А аз къде ще продавам? Ти предложение ли имаш или какво? Ти държиш 7 район. Венците беше извозил със студентски град, сега пак ще е хори. Мето, за теб си остава 8 район. Плюс Враждебна. Светла. Ти премчиш в 4 и в 6. И не искам да забравяте. Бялото и мафетите. Навсякъде са мои. Искам това се знае на улицата. Браво, Попов! Това вече е удар. Абе, беше само голям шанс. Е, кога успя? Ти беше в Благоевград. Ако беше тук, щеше да си с мене. Утре отиваме право при главния секретар. Ще се зарадва много. Значи трябва да се обръснам. Късно е, обаче ще звънна и на Витомиров от касационната прокуратура. Валди ме питал за да... Валди би, Валди, много му здраве. Разбрах, че Мартин днес пак е впечатлил шефа. Ти какво от това? Заемо става навик. До сега ти му беше любимец. Младо е жребчето, още няма опит. Мога да си го обяздиш. Аз яздя само опит, нико не е. Куките имат запис на разговор в залата. Какво има на него? Не знам, някой на масата сигурно е записвал.
Нещо става, което не разбирам и това започва сериозно да ме дразни. Ако има такъв запис, той никога не трябва да вижда бял свят. Ясно ли? Веднага звъна на нашия човек, да. Бояна, провери колко бързо можеш да прехвърлиш всичките ми пари в съня.